Ето тук да видите, което писахме. 61 градуса, 9 киловата. Тук са градусите там. Ето клапата тук. Дали така ще бъде, дали иначе, дали тъй, де да дам. Аз те я държа. Дори ми идва много и минавам на 7. Ето така минах на 7 киловата и това си го поддържа цяла вечер. Тъй работи за сега. Тук малко несъответствие има. Тук показва 60 и колко. Пък тук показва 62. Еми това е. Уплътненията. Ето тук. Как съм сложил тия въженца. Някъде писах във форума. Същото и тук на вратичката отдолу. Ама не се вижда. Няма как да се види. Та така, за да се уплътни вратичката. Това е.